Това е много различаващ се болър от останалите. Намира се много близо до реката. Обикновено се получава голяма влага и да се оцелят перфектни условия не е чак толкова лесно. Какво е бил проект за доста време? Фазата, Бачи-Мири и още доста маняци са го пробвали дълго време. И след като Бачи-Мири му прави първото преминаване, реших да отида това лято и да го тествам. Това, което ме мотивира да се върна сега през есента, когато е може би най-перфектното време за катерене, е седналия старт, който все още е проект и не е минаван. Добавят се две много трудни движения и се влива в правия, което е наистина много по-трудно. И като включим големия скок, го прави още по-страшно и в същото време маняшко. Да. Днеска със сигурност изглежда много по-добре и се чувства по-добре. В началото си мислех, аз се консултирах с няколко катерачи, бях съветван да дойда през нощта и се оправихме нощни сесии на болъра, което не беше чак толкова зле. Направихме няколко нощни сесии, но в крайна сметка открих, че между 12-2 часа на обяд е най-добре за катерене. И най-добре се държат хватките. Много е важно да подреда крешпадите добре, защото последното движение е доста високо и на първо място трябва да опазя себе си. Мисля, че така е добре. Не би трябвало да има проблеми. Реално преди фазата ми говореше, че това било това, което се мисли за седнал старт. Седнал да се тръгне от ей тука. И примерно да минеш през тия, обаче те са много гадни. Да, сигурно можеш, ама ще е много по-трудно. Аз мислех от тия хватки да минам насам. Тука и вече към тези. Обаче тук има една хватка, където пасва идеално на старта и става. Логично е, да, и тази хватка е мега брутална. Тая предпоследната е много важно как слагаш пръстите, защото преминаването ми зависи от това. Главният проблем е, че като стигна до тази позиция от начало, тази хватка е в повечето случаи много влажна и не съм чак толкова стоплен в пръстите и е много значение как ще я хвана, за да мога да тръгна реално за последната хватка, където си е доста стабилна. Ще пробвам да направя скока. Да видим как е. Добре, трябва да се загрее малко. Реално сега е по-лесно, защото все пак въжето леко ме обира, но чувствам, че е много добре психически да загрея по този начин, да направя няколко пъти скока, за да се чувствам сигурен после като стартирам от начало. Днеска това ще бъде пета сесия на болдъра и през това време съм паднал сигурно над 20 пъти за последното. Като съм научил движенията в началото, колкото и да съм изморен, ако не сбъркам нещо, мисля, че мога да ги направя без проблем. Въпросът е това, което е много важно, колко свеж отивам до последното движение. В смисъл, колко сила съм запазил, за да мога аз да се концентрирам и да тръгна правилно и координирано за последната хватка, която тя е скрита. Аз качвам зад ръба и очаквам да я оцеля перфектно.
Първата хватка е доста неудобна, защото си нагласям пръстите, така че има едно остро връхче, което ми опира в показалеца. И точно за това не катеря толкова много първата част, колкото последната. Защото ако стоя много на нея, е доста възможно да си направя някоя дупка в пръста. И това би ме върнало 2 седмици назад. Започва седнал старт с една удобна стъпка и левия слагаш пръсти, за да можеш да се дигнеш рано от земята. Нещо като Сорато стил. Веднага тръгваш за една много странна хватка. Разпределям си всеки пръст на различни места. Удържам маха, ако реално ми плеснат краката. Има една откорена стъпка за левия крак. Веднага стъпвам и тръгвам за един гастон преди. Слагах само 4 пръста и ми беше много трудно да се изнеса сега. Ако веднага го оцеля с палеца, спестявам толкова много усилия и реално си пестя така силите за после. Събирам, сменям краката, тук правя едно рисково пускане на левия крак, за да кача десния по-високо. Хващам може би най-удобната хватка от целия болдър. От тук имам няколко не чак толкова трудни движения, но минавайки през тях могат да те поизпомпат. Не е чак толкова комфортно, колкото изглежда. И достигнали до последната гадна хватка, трябва да скоча без да се замисля. Ако трябва да мисля на нещо, то е сега, преди да направя своя опит. Реално като тръгна трябва да е лява, дясна, без изобщо да мисля толкова много. Психически може би те удря на скока. Не е чак толкова физически да ти е трудно това движение, колкото психическата нагласа преди опита. И точно това се стремя и сега да не го мисля чак толкова много, а просто да се изкатеря добре. Реално сега условията са много добри и ще бъде интересно. Страх от успеха, защото знам, че имам силата, че мога да го мина. И точно е тия разколебания от това, че знам, че мога да го мина, се получават точно преди това движение, като стигна горе. Много е тънка границата, малко така да ти влезе в главата и почваш да се съмняваш точно на самия скок. Но точно това е готиното, да можеш да се пребориш с този страх и да скочиш. Да катериш без очаквания. Бях много замръзнал. Мисъл, много е странно. Като горе от начало, тази горе беше много важна и нямах магнезий, но този път изобщо не се замислях и директно скочих. Но сега вече като съм разучил всичко, самите движения, минах толкова леко, че се усети даже лесно. Но пак мега линия. Какво? Пак не е течело.